Разкажете ни по коя оперативна програма кандидатствахте и конкретна мярка като бенефициент? Кандидатствахме по оперативна програма «Конкурентоспособност и развитие на иновации от стартиращи предприятия». Реално нашето предприятие го сформирахме, когато кандидатствахме по проекта и с него успяхме да спечелим и тази мярка. А каква сума успяхте да спечелите? В нашия случай успяхме да спечелим 90% финансиране, което е доста добре, което е около 390 000 лева. Останалите 10% бяха съфинансиране от наша страна, около 40 000 лева. Общо около 420-30 000 лева е цялата стойност. Разкажете ни по-подробно какво включва вашия проект. Нашия проект всъщност е с едно така сложно заглавие, разработване на архетипна матрица и шаблони за електронизиране на учебници, но най-така достъпно казано, всъщност ние направихме едни бързи шаблони и една методология, по която ние успяваме да създадем множество интерактивни ресурси за образованието, които с тези шаблони ни позволява много бързо да правим учебници, без да започваме от начало при всеки учебник. Какво трябва да носи този шаблон за бъдещите ученици, които ще използват вашите продукти? Шаблона по-скоро е за нас като издатели. Това са методи, техники, при които ние прилагаме, така че да съчетаем образованието, учебните материали, които имаме и да ги електронизираме. За учениците те получават готов продукт, който продукт е един електронен учебник с множество интерактивни образователни ресурси. Значи те работят вече по готовия шаблон. Ще могат ли лесно да го използват вашия продукт? Мисля, че да, и ние това е нещо, което много ни радва, тъй като не само, че успяхме да спечелим проект, не само, че го завършихме успешно и резултатите бяха приети и отчетени, а също така ние можем да видим резултати директно върху почти 1 милион ученици, които вече работят с тези учебници, които ние сме създали. Какво реално закупихте с тези пари? Финансирането ни позволи да закупим от една страна техника, хардуер и софтуер, които са ни необходими за създаването на електронните образователни ресурси. От друга страна ни позволи да наемем 6 човека, 6 различни длъжности, които и до момента работят по тези електронни образователни ресурси. Тоест, вие успяхте дори и да откриете допълнителни работни места. Абсолютно. Тази мярка и програмата, по която кандидатствахме, с нея открихме 6 допълнителни работни места, които, както казах, сме запазили в момента. Успяхме да оборудваме мини фото и видео студио, което също ни помага при заснемането на различни клипове образователни или изображения, които са ни необходими, и разбира се и хардуер, който използваме. Ако трябваше сами да се справите, ако не бяхте кандидатствали по оперативна програма развитие на конкурентоспособността българската икономика, щяхте ли да се справите? Вероятно щяхме да се справим, тъй като издателство Просвета, основната компания, която е добре позната на всички, и аз и вие сигурно сме учили учебниците, но със сигурност това, което в момента програмата ни даде, е нещо, което ни позволи по-бързо да се справим. И искам да кажа, че с проектите, които разработвахме и апробирахме, и всички тези шаблони, след края на проекта и към днешна дата ние имаме разработени повече от 100 електронни учебника от 1 до 7 клас по всички предмети. Така че това е доста, доста полезно, което сътворихме. Срещнахте ли трудности при кандидатстване? Не. При кандидатстването по оперативна програма «Конкурентоспособност» и в нашата мярка разработване на иновации от стартиращи предприятия, ние не срещнахме трудности. Както казах, нашия проект беше успешно отчетен и нашите резултати бяха приети от управляващия орган, за което сме много, много доволни. Разбира се, имахме дадени неща, които не ни бяха одобрени финално, но това са много малко неща, които по-скоро бяха наша небрежност, да кажем, технически пропуски на места. Но трудности определено нямахме. При всяка наша евентуална трудност, която можехме да имаме, или въпроси, ние се обръщахме към тях, когато беше период на отчитане или нещо, което имахме като нужда от информация. И разбира се, техните препоръки бяха действително полезни и с тяхна помощ и с помощта на това, че екипа ни все пак също има опит като цяло в различни проекти, успяхме да направим всичко без проблеми. В контекста на това, което ми казвате сега, какво бихте посъветвали тези, които се колебаят да кандидатстват по тези програми?
Ами би ги посъветвал да кандидатстват определено. Ние също ще кандидатстваме отново по такива други програми и други мярки. Ще ги посъветвам да кандидатстват, защото програмите са разписани доста добре. Не е нужно да има някакви специфични умения човек, за да може да направи проекта от към кандидатстване. Разбира се, трябва да има добра идея, която да реализира. Но описанието на програмите и съдействието, което се оказва, мисля, че няма да е проблем за който и да поиска да кандидатства. Казвате, ще кандидатства отново по оперативна програма развитие на конкурентоспособност в българската икономика. Ама в коя конкретна мярка? Тази ще продължи в посока иновации за електролизиране на учебниците или нещо друго сте измислили? Ами, към момента ние, както казах, сме създали множество електронни образователни единици, образователни ресурси, които вече сме вкарали в нашите електронни учебници. От първи до седми клас, по всеки един предмет, който се преподава в училище, ние имаме електронен учебник. И нещо, което е важно да кажем, тези учебници вече са в училищата. От всички учители, които преподават по просвета, имат право на безплатен такъв учебник и те, голяма част от тях го ползват. Вероятно ние ще продължим да развиваме точно тези неща, които сме започнали. Може би е възможно и по някои от другите мярки да кандидатстваме. Вие ще кандидатствате отново за европейски средства, но притеснявате ли се от конкуренция? Да, разбира се, конкуренцията я има и винаги е имало, но ние сме част от една група на най-голямото издателство и най-старото издателство в България. Винаги е имало хора, които са до нас или се опитват да ни догонят или на моменти може би ни надминават. Конкуренцията мисля, че е нещо нормално. Ние не се притесняваме от такава конкуренция, която е, как да кажа, градивна, която прави нещо за доброто на българското образование и на българските ученици. Това ни позволява ние да се мотивираме и да направим още нещо, което е много по-добро. Вие като бизнесмен бихте ли рискували да отворите още допълнителни работни места? Ние в момента имаме достатъчно персонал, който да може да удовлетвори нашите нужди от към техническо съдействие. Същевременно работим и с тясна връзка с всички редактори, които издателството има и те са специалисти по всеки един предмет. Така че към момента просто вече сме запълнили необходимостта от кадри, но предполагам, че... Но при едно финансиране бихте ли... Да, отвори още със сигурност правенето на електронни учебници е нещо, което е много трудно. Благодарение на тази програма ние ще можем да финансираме още работни места, ако това е необходимо, за да направим нещо още по-добро. Разбира се, знаете, че колкото повече специалисти има в дадена фирма, това повишава качеството на продукта. Но това може да стане, разбира се, и с помощта на оперативна програма развитие на конкурентоспособността на българската икономика. Абсолютно. Ние ще се радваме, ако успеем да спечелим пореден проект, който да ни позволи това, да ни позволи да наемем нови хора, да позволи да оборудваме нови работни помещения, в които да имаме най-новата техника, която е необходима, защото, знаете, технологията се развива. Ние сме в образованието, съчетано с технология, така че всяко нещо, което получим, ще е добре дошло.